Спас Милушев и семейството му са потомствени земеделски стопани. Той е трето поколение животновъд, а във фермата, създадена през 2013 година, отглежда 150 дойни крави, юници и теленца, основно от породата Холштайн, но и българско кафяво говедо. Семейството му се грижи за 7000 декара пасища, ливади, пшеница и чемих, слънчоглед и овес, край село Червен брег, Дупнишко. За Спас Милушев земеделието и животновъдството са всичко. Любовта му към фермерската работа е това, което го задържа в България, вместо да замине в чужбина, като повечето млади хора от района. Аз съм завършил икономика, но не ме влече чак толкова, колкото животновъдството завърши. От малък се занимавам с това. И още в моята къща имахме краве ферма и от малък съм при кравите, ринял съм, зареждал съм и така. Администрацията и бюрокрацията са едни от сериозните пречки, които Милушев среща в ежедневието си. Твърде много време отива, вместо в грижа за животните и земята, в ходене по институции, подготовка на документи и проверки. Той смята, че изискванията, които Българската агенция по безопасност на храните поставя, са твърде сурови и трудно пригодни за състоянието, в което се намира българското животновъдство. От сутринта в 6 часа ставам, 7 часа до 8 доиме кравите, после минават мандрата, предаваме млекото. Към 10 часа отивам в Общинската служба по земеделие най-вече. Почти всеки ден сме там, или сега пререгистрации, договори, найми на земи, общини. Постоянно е. Българска агенция по храните. Постоянно всеки ден излизат нови и нови неща, регламенти, изисквания. Друг наболял проблем е работната ръка. Хората, които склоняват да се занимават с тежка селскостопанска работа, са малко, а млади, като Милушев, почти няма. Те са в чужбина или в големия град. Ниските цени на земеделската продукция са още едно от предизвикателствата пред земеделските производители. Изкупните цени, да, за млякото са много ниски. В момента са на 50-60 стотинки, което е подигравка с хората, които произвеждат мляко и българска продукция. Купува се на безценица, то е едно безалкохолно вече 3 лева. Младият фермер се надява да модернизира стопанството си, да поднови покрива на кравефермата и да закупи централен млекопровод. Иска му се да създаде и собствена мандра, в която да произвежда кашкавал и сирене по традиционна семейна рецепта. Еми, плановете за бъдещето, сега искам да кандидатствам в новия програмен период по проектите, но се надявам да се улеснат повече, защото сега е по-трудно с тези бизнес планове, точки не стигат, да улеснат малко регламентите, да може да е по-достъпно не само за приближени хора, а за нормални фермери.